Здравейте! Днес ще си говорим за две огромни, но много свързани истории, които в момента оформят целия технологичен свят. От едната страна имаме една утвърдена империя, а от другата – една бурна, помитаща всичко по пътя си революция. И точно тук е целият фокус. От едната страна имаме Apple, една истинска империя, която обаче е подложена на натиск от всякъде. А от другата страна там е изкуственият интелект. Истинска революция, която пренаписва правилата на играта за абсолютно всички. И така, ето как ще протече нашият разговор. Първо, ще надникнем в предизвикателствата пред Apple. След това се гмуркаме в новата надпревара за доминация в света на AI. Ще видим и колко скъпо струва изграждането на този нов свят. И накрая ще завършим с нещо наистина впечатляващо – AI, който се учи сам да си поправя грешките. Добре, да започваме с първата част. Защо всъщност най-скъпата компания в света изглежда, че е на кръстопът? Само за да усетим мащаба, залога тук, трябва да видим това число. Откакто Тим Кук пое компанията през 2011, той я превърна в гигант за, представете си, 4 трилиона долара. Това е просто феноменален успех. И точно за това въпросът сега на къде е толкова важен. А ето и как изглежда този растеж във времето. Започваме от 350 милиарда долара и стигаме до 4 трилиона. Но, вижте, след цели 14 години начело, вече се говори, че Кук може би ще се оттегли до година. Целият процес по намиране на наследник изведнъж се ускорява. И за най-вероятен кандидат се сочи Джон Термус, който е старши вице-президент на хардуерното инженерство, с други думи, човекът зад някои от най-иконичните им продукти. И тук, разбира се, идва големият въпрос. След толкова години на почти нереален успех, може ли Apple да запази тази инерция, особено когато е изправена пред съвсем нови предизвикателства? Предизвикателствата наистина идват от всякъде. В Европа, например, новият закон за цифровите пазари, който трябваше да отвори екосистемата им и да свали цените, според едно проучване, поръчано от самите Apple, това просто не се случва. В Щатите пък ги осъдиха да платят една огромна сума за патент, свързан с Apple Watch. И дори вътрешно в компанията се случват едни такива странни неща, като например отлагането на базовият iPhone 18, което тотално нарушава техния предвидим годишен цикъл и повдига доста въпроси за бъдещата им стратегия. Но натискът не е само от регулатори и съдилища. Идва и от хората. Пример. Новият аксесуар iPhone Pocket, направен заедно с една модна марка, предизвика, буквално вълна от подигравки в интернет. И този коментар $230 за нарязан чорап някакси перфектно обобщава усещането на много хора, че компанията вече продава прекалено скъпи неща. И докато Apple се бори с всички тези проблеми, една друга, съвсем различна сила преобръща целия технологичен свят. Така преминаваме към второто действие в нашата история – бързо развиващия се суперконкурентен свят на генеративния изкуствен интелект. Това, което е наистина интересно тук, е динамиката. Да, доминацията на ChatGPT все още е огромна, няма спор, но тя намалява. Погледнете, за последната година делът му е спаднал от почти 87 на 72%. В същото време, Gemini на Google показва един такъв впечатляващ и постоянен растеж. И на практика се превръща в единственият сериозен конкурент с дял над 10%. И тази битка тепърва започва. Следващото голямо бойно поле вече е пред нас. OpenAI току-що пуснаха подобрения си модел GPT 5.1, обаче всички погледи са вперени в отговора на Google. Очаква се Gemini 3 да излезе до края на годината и той има потенциала напълно да преобърне играта. Обаче тази революция изобщо не е евтина. Сега ще погледнем към наистина умопомрачителните инвестиции, които са нужни, за да се изгради самата инфраструктура, която захранва света на изкуствения интелект. Числата са, меко казано, главозамайващи. Само си представете, OpenAI и техните партньори планират да налеят до 1,5 трилиона долара в AI инфраструктура в САЩ през следващите 8 години. Това е просто колосална, трудно представима сума.
Или пък ето един по-конкретен пример. Google ще похарчи $40 милиарда само за 3 нови центъра за данни в Тексас. 3. Това просто показва колко невероятно скъпо е да се изгради капацитет в света на изкуствения интелект. И тук идва големият въпрос, който виси над целия този бум, нали? Хардуерът, който струва милиарди, става остарял само за 2-3 години. Каква тогава е възвръщаемостта на тези огромни инвестиции в дългосрочен план? Истината е, че в момента никой няма ясен отговор на този въпрос. В същото време обаче, AI революцията вече се усеща в реалния живот, по много осезаеми начини. Компании като Meta, например, ще започнат да оценяват служителите си по техните умения с AI. В образованието един експеримент показва нещо интересно. Студентите го намират за полезен инструмент, но не и за творчески заместител. Смятат текста му за безвкусен. А пък в онлайн културата, малки странности като прословутото дълго тире на ChatGPT се превръщат в разпознаваем знак за това, че един текст е генериран от машина. И сега нека се спрем на нещо, което е истински пробив. Не просто поредната версия, а фундаментална промяна в начина, по който тези системи мислят. Това е историята за изкуствен интелект, който може да намира и да поправя собствените си грешки. За да разберем колко е голям този пробив, трябва да видим разликата. Стандартните модели, като ChatGPT, те създават текст, който звучи правдоподобно, но може да е пълен с грешки или халюцинации. Новата система AlphaProof работи по съвсем различен начин. Тя изгражда формални математически доказателства, където всяка една стъпка, абсолютно всяка, се проверява за логическа коректност. И това е ключово не само за математиката. Само си представете AI, който може да проверява инженерни планове или медицински диагнози със същата безпогрешна логика. А този слайд показва брилянтно как са постигнали това. Процесът е минал през 3 ключови етапа. Първо, едно огромно основно обучение с гигантски обем данни, код и текст. След това, финна настройка с реални, вече съществуващи математически доказателства. И накрая идва гениалната част. Моделът е накаран да реши 80 милиона практически задачи. Чрез тях той се е научил сам да разработва собствени стратегии, вместо просто да имитира това, което е виждал преди. И резултатът? Ами зашеметяваще. AlphaProof стана първата система с изкуствен интелект, която печели сребрен медал на Международната олимпиада по математика. Това е огромен скок напред. Доказателство, че AI вече може да достигне нивото на най-добрите човешки умове в една толкова сложна област. И така, кръгът се затваря. Връщаме се там, откъдето започнахме. От едната страна е империята Apple, която се бори да запази трона си в един променящ се свят. От другата – AI революцията, която пренаписва всичко с главоломна скорост. И така, ключовия въпрос, който остава да виси във въздуха е: може ли този технологичен гигант да се адаптира достатъчно бързо, не просто за да оцелее, а за да стане водеща сила и в тази нова ера?